работи, нека започнем. Екипната работа прави всичко възможно, толкова е забавно. От началото до края ще работим заедно, строим къщи заедно, ние сме без конкуренция. Екипна работа, ние сме силни и ярки. Заедно строим и го правим правилно. От основата до покрива издигаме се над всичко. С Дазло строителя всичко е за любовта. Зайчето мери катерицата, събира инструменти. Бобърът реже дърво, всички ние имаме правила. Дазло води, показва пътя, помагаме си всеки ден. Екипна работа, ние сме силни и ярки. Заедно строим и го правим правилно. От основата до покрива издигаме се над всичко. С Дазло строителя всичко е за любовта. Задаваме въпроси, споделяме тежестта, слушаме внимателно, когато започваме пътуването. Заедно ще преодолеем всяко изпитание. Екипната работа е ключът за постигането на най-доброто. Когато завали дъжд, ние не се предаваме. Закриваме материалите, пълним чашата. Работим през предизвикателствата, големи и малки. Екипната работа на Дазло ни показва всичко. Екипна работа, ние сме силни и ярки. Заедно строим и го правим правилно. От основата до покрива издигаме се над всичко. С Дазло строителя всичко е за любовта. Сега къщата е построена, стои висока. Ние го направихме заедно, всички ние. С Дазло до нас никога не сме сами. Екипната работа е тайната. Ние растем.